задържаха 6 камиона, превозващи пластмасови и метални отпадъци на граничен пункт Капитан Андреево. 2 милиона лева недостиг бюджета на община Димитровград заради коронавируса. Голямото семейство на Золкът Кенана се увеличи с още един член. На 10 юни добър вечер с новините на ЕТВ. 6 камиона, които превозват скрап, са задържани на граничен пункт Капитан Андреево. Общото тегло на пластмасовите и метални отпадъци е 137 тона. Тировете са нямали всички необходими документи, за да могат да навлязат в страната. Най-вероятно товарът ще бъде върнат на изпращача. Камионите навлезли в България от Турция вчера след обед. Един от тях минал митническа проверка, а останалите 5 само гранична. След като станало ясно, че превозват отпадъци без всички необходими документи и 6 тира били задържани. Шофьорите разказват, че са тръгнали от Истанбул с камионите в събота. Те обаче отказват друг коментар. Общото тегло на пренасения товар е 137 тона. Ремаркетата са пълни с пластмаса и метал. Представляват пластмасови листове, едностранно фолиране с метално фолио. В голямата си част могат да се използват повторно, независимо, че в фактурата, която се провожда товара, е обявено, че това са пластмасови отпадъци. При съвместната проверка на агенция Митници и експерти от Регионалната инспекция по околната среда и водите в Хасково е била установена единствено фактурата за товара, според която той е предназначен за фирма в Пловдивското село Марково. За да бъде законен товарът, е необходимо да има съпровождащ документ, в който да се казва какъв е вида на отпадък, включително с кодове по ООН и Европейския списък. Кой го изпраща, кой е превозвач, откъде ще мине превоза, кой е получател, за какво се получава, за каква операция е предназначен на отпадъка. Всичко това го няма. Освен този документ, трябва да има и договор между двете фирми, изпращач и получател. Днес е проведен повторен оглед на мястото на граничен пункт Капитан Андреево. Очаквахме, че може би фирмата ще изпратя някакви допълнителни документи, но не се случи това нещо. Тъй като няма действителен получател, който да може да обработи отпадъците, следва да се върнат на тяхния получател, изпращач от такава в Турция. От документите не става ясно какво ще се случва с отпадъците, ако те бъдат доставени до пловдивската фирма. Така товарът се смята за незаконен превоз. Трима души пострадаха при катастрофа на автомагистрала Марица. Инцидентът е станал малко преди 22 часа с нощи. Катастрофата стана на 31 км от магистралата малко преди разклона за Хасково. 60-годишен водач на лек автомобил Volvo с нидерландска регистрация не е спазил дистанция и е настигнал и блъснал, движещ се пред него микробус Мерцедес, управляван от 67-годишен хасковлия. От удара са пострадали водачът на Volvo-то и двамата му спътници на 54 и 62 години. Пристигналите на място линейки извозиха пострадалите до хасковската болница. Те са с комоцио и травми по главите, но без опасност за живота. Заради катастрофата магистралата остана затворена за часове, а трафикът бе отклоняван по обходен маршрут. По случай образувано досъдебно производство. 2 милиона 980 лева е недостигът в бюджета на община Димитровград заради кризата с коронавируса и извънредното положение. Това налага планираните капиталови разходи да бъдат внимателно прецизирани, съобщи кметът и Водимов. Съкращения в администрацията няма да има, но навършилите пенсионна възраст служители ще получат предизвестия. Заради кризата с коронавирус, община Димитровград е претърпяла сериозни загуби. 700 000 лева са само загубите от неделния пазар, който не работеше 2 месеца и половина. За периода от март до май, общината отчита 43% недостиг спрямо отчетените постъпления от местни приходи за същия период на 2019 година. При запазване на същите нива на събираемост през 2019 година и предвид отчетения недостиг
към май месец в резултат на въведеното извънредно положение, се очаква прогнозно около 16 до 18% неизпълнение на приходната част в общинския бюджет. Макар че това е относително, отново казвам, и е прогнозна стойност, голяма част от основните приходи този недостиг няма как да го наваксаме. Това налага разходите да бъдат свити, като например планирани по-рано дейности по благоустрояване на градската среда, като тротуари, детски площадки и ремонти в малки населени места. Тук започваме от капиталовите разходи, които са планирани. Капиталовите разходи са собствени средства, местна дейност, ще бъдат много внимателно прецизирани, както и всеки един разход от тук до края на годината, и мисля, че хората трябва да го разберат и да са наясно, защото недостига от над 2 милиона е наистина много сериозен за всяка една община, не само за община Димитровград. Въпреки това съкращения няма да има. Няма да има съкращения поради простата причина, че ние трябва да запазим качеството на предлаганите публични услуги и към бизнеса, и към гражданите. Така че няма да съкръщаваме, по-скоро всички, които са навършили пенсионна възраст, в следващите дни ще получат предизвестие, което в едномесечен срок ще ги уведоми, че могат да се възползват от възможността да упражнят правото си на пенсия. Не само от финансова гледна точка, но и заради неясната ситуация с коронавируса и евентуалния риск, тържества за празника на града няма да има. Най-вероятно тази година за празниците на Димитровград програмата ще бъде много-много обрана. Обмисляме вариант единствено и само на 2 септември да имаме някакво честване, т.е. да предложим на хората нещо на самия 2 септември, но това, което свикнахме в последните няколко години, да има доста концерти, събития и така нататък, няма да се случи тази година. Направените разходи за справяне с кризата са 101 696 лева. Други 20 000 са похарчени за програмата Топъл обяд, която общината продължава и дофинансира. Най-много средства са изразходвани за хигиенизирането на сгради и закупуване на лични предпазни средства. 19 доброволци, които се включиха в борбата с коронавируса, бяха наградени в Димитровград със специална грамота. По време на извънредното положение те обслужваха с доставка на храни и лекарства до дома, възрастни и трудноподвижни хора или такива под карантина. 19 човека от различни възрасти и професии бяха част от полевата работа на терен в директната среща с хората и борбата с заразата и в помощ на общинския оперативен щаб. Днес всички те получиха благодарности от кмета на общината. Тези хора, които бяха съпричастни, отделяха от времето си, рискуваха здравето си, своето собствено и това на близките си, за да бъдат в помощ на обществото, и най-важното, правиха го напълно безкористно. Всеки от доброволците бе награден с грамота от името на гражданите, общината и общинския кризисен щаб. Искам да кажа благодаря на всички, които бяха и станаха част от всичко това. За едно общество се съди по това, за неговата зрялост се съди по това какво е отношението към доброволчеството и към благотворителността. Благодаря за възможността да бъдем част от всичко това и да покажем на хората, че могат да разчитат на нас заедно. Сред доброволците има хора от частния бизнес, фелшер, учител, танцор, психолози, работещи в културната сфера, шофьор. А един от най-младите, включили се доброволно в помощ на хората, е 18-годишният ученик Николай. Казва, че не го е било страх и пак ще го направи, ако се наложи. Просто имам свободно време и решавам да правя колкото се може повече добри неща и заради това. На какво те научи това доброволчество през това време, през което помагаш? Научи ме това, че е хубаво да правиш добри. Самото чувство е готино, като зарадваш хората. 23 210 лева са събрани от обявената дарителска кампания в борбата с COVID-19, съобщи още и Водимов. Закупени са маски от висок клас за лекарите. Останалата сума ще бъде дарена на болница Света Екатерина.
Още 30 души в Доспат са заразени с коронавирус, 10 от тях са деца, съобщиха от регионалната здравна инспекция в Смолян. Всички са в добро състояние и са поставени по 28-дневна домашна изолация. Новите 30 положителни проби са резултат от изследваните с PCR 104 лица, контактни на работещите в цеха за детски играчки в Доспат. Тези проби бяха взети в понеделник, когато стана ясно, че 51 работнички са заразени с COVID-19. 10 от ново заразените са деца. Всички са в добро състояние и са поставени на 28-дневна домашна изолация под наблюдение на личните лекари. Двама души с диагноза пневмония са на лечение в многопрофилната болница в Смолян, където са им взети проби за изследване. Така общо заразените в огнището стават 81. Днес регионалната здравна инспекция изпрати още 57 нови проби за PCR, събрани вчера от контактни на работещите в цеха. Резултатите се очакват. 416 противоградни ракети са били изстреляни през последното денонощие в Хасковско. Това информират от регионалната дирекция борба с градушките. Една от тях е паднала вчера в Харманли, съобщиха от пресцентъра на МВР. За късмет няма пострадали хора. Сигналът за падналата противоградна ракета е бил получен малко след 17 часа и 30 минути в районното полицейско управление в Харманли. На мястото е бил изпратен автопатрул, а районът е бил обезопасен. Установено е, че ракетата е била изстреляна от площадката в село Българин. Няма нанесени щети и пострадали хора, допълват от полицията. Задържаха двама мъже за притежание на оръжие и боеприпаси без разрешително. Те са били открити в домовете им в Хасково и в село Гарваново. Образувани са досъдебни производства. В дома на 20-годишен хасковлия, намиращ се в квартал Бадема, са били намерени 9-мм пистолет, пушка с дървен приклад и монтиран оптически прицел. Пистолет с 11 газови патрона. При проверката полицаите са открили още покривател за оръжие и външна батерия, която при отваряне е разпределена като класьор. В дома на 20-годишният мъж са били намерени сгъвки с бяло прахообразно и бяло кристалообразно вещества и синя таблетка с изображение. Имало и множество гилзи и патрони за ловна пушка, автомат и малокалибрено оръжие. Образувано е досъдебно производство. Такова е образувано и срещу 45-годишен жител на село Гарваново. Той е бил арестуван след като в дома му без надлежно разрешително са били съхранявани две пушки, 7 пистолета с пълнители, 44 ловни патрона, 12 калибър, кутия с 7 газови патрона и 50 патрона поставени в 10 метални пластини. И при двата случая оръжията и боеприпасите са били предадени с протокол на разследващите. През лятото ще има занимания за учениците, които не успяха да се включат онлайн в дистанционното обучение. Това обяви началникът на Смолянското РУО Мария Семерджиева. По думите и това са по-малко от 2% от учениците в областта. Подготвя се и провеждането на националното външно оценяване в 7-ми клас, на което ще се явят общо 835 ученици. Вижте подробностите. В електронното обучение в Смолянска област се включиха 98% от учениците. 2% от тях не успяха да учат онлайн, защото са нямали крайни устройства или интернет свързаност. Тези деца все пак осигуряваме обучение на хартия, изпращани си материали, така че те да могат да прекъсват връзката си с училището. За децата, които имат затруднения през лятото, ще се организират допълнителни занимания. За седмокласниците сега предстоят двата важни изпита – по български език и литература на 15 юни и по математика на 17 юни. Те ще се проведат в 42 училища в областта. Учениците ще бъдат разпределени в 117 цали на разстояние 1,5 до 2 метра, като не повече от 10 ученика ще бъдат в една зала. 327 квестори ще следят за нормалното протичане на изпитите. Изпитите ще протекат при спазване на всички противоепидемични мерки. Децата ще бъдат посрещнати в залите, след като те бъдат дезинфекцирани и предишния ден, и гладките повърхности във време на самия изпит. Сутрешния филтър остава, разстоянието на двора отново ще бъдат подготвени места, където ще трябва да чакат децата. Така че смятам, че сме готови да проведем нормално тези изпити. На националното външно оценяване се очаква да се явят 835 седмокласници. От тях 26 са със специални образователни потребности, за които ще бъдат осигурени учители-консултанти. Те ще имат право да работят и с удължено време. Строителното депо обгази Хасково. Дим от горящото сметище се разнесе над северната част от града тази сутрин. На място бяха два екипа на пожарната служба. Ситуацията вече овладяна.
Депото за строителни отпадъци край Хасково започнало да тле още в края на миналата седмица. Тогава на място са били служители на местната администрация и противопожарната служба и ситуацията е била овладяна. До днес. Тази сутрин от сметището отново се понесоха гъсти облаци дим, които се виждаха от километри. На място бяха изпратени две противопожарни коли и тежка техника, за да потушат дима. На място беше и началникът на отдел екология към община Хасково. Той обясни, че сметището се е самозапалило в дълбочина около 5-6 метра. Най-вероятно това е станало вследствие на метан, който се е отделил при ферментация или някакво гниене. Предполага се, че вследствие на снощната буря се е получило и леко свлачище, а след навлизането на кислород отново се е стигнало до издигането на гъстия дим. Няма как той да бъде ликвидиран с вода, тъй като няма и реални пламъци. В късния следобед от областната противопожарна служба съобщиха, че ситуацията отново е овладяна. От община Хасково са изпратили и багер, който да потуши дима. Лято по ноти стартира днес в Хасково. Инициативата е на общината и оркестрите към местната администрация. Всяка сряда жителите на града ще могат да се наслаждават на музика на открито в центъра. В лято по ноти ще се включат духови оркестър с диригент Недялка Ангелова, народни оркестър с диригент Димчо Йорданов и симфоничния оркестър с диригент Станислав Петков. Те организират музикалните вечери, които ще се провеждат всяка сряда. Да направим достъпни максимално срещите с публиката, макар и за малко, и то в ситуация все пак съобразена с епидемичната обстановка, да бъдем на открито, да не струпваме много хора наведнъж, все пак да повеселим хората, да видят, че живота продължава, че всичко ще бъде все по-хубаво. Това е. Искаме да свирим през лятото. В репертуара си музикантите са избрали да представят популярни естрадни и латино пиеси, хитове и забавни произведения от българската и световната музика. Премиерата направи именно духови оркестър към община Хасково. Лека, забавна програма, естрадна музика и латино. Ако имате възможност, ще чуете, ще бъде кратка програма. Идеята е да има настроение в Хасково и да се даде още един повод на хората да се поспрат за няколко минути и да се насладят на стойност на музика. Лято по ноти ще продължи до края на сезона. С още един член се увеличи семейството на елените в Хасковския зоокът. Така на Кенана вече има 12 представители на вида. Очаква се в най-скоро време да се родят още 5. Бебето се е родило рано тази сутрин. С него представителите от вида, които към момента се отглеждат в зоокът Кенана, стават 12. Освен малкото, там има възрастен елен, 6 кошути и 4 едногодишни еленчета. В 7 часа се роди първото за сезона еленче. Все още пола му не е известен, понеже не трябва да се пипат първите дни, за да не го отхвърли майката и затова сме го оставили на спокойствие. И първите дни самите еленчета при плоди са съвсем така безсилни и съвсем малко време се движат. През повечето време почиват, докато съберат сили. Управителят на зоокът Кенана допълни, че предстои порасналите 4 едногодишни еленчета да бъдат разселени. Миналата година се родиха повече мъжки при плоди и затова сега имаме 4 така наречените шеларчета, мъжки елени, едногодишни, които съответно ще разселим в стопанството в студен кладенец, с което работим. През това лято се очаква стадото да нарасне с още няколко екземпляра. 5 от кошутите са бремени и трябва да родят в най-скоро време. Завършваме днешната емисия с тъжна вест. След боледуване си отиде Лидия Налбантова. Една от най-лъчезарните хасковски поетеси с богато творчество. Налбантова е автор на 12 книги. Тя е носителка на много престижни литературни награди, участва в международни фестивали и в театрални училищни спектакли. Тя е и едно от лицата в сборника «Бележити българи в съвременна България», член е на филиала на Съюза на независимите писатели в Хасково и на Международната академия за литература и изкуство. Ети ви изразява искрените си съболезнования на близките й.
Така се разделяме от екипа ни. Хубава вечер!